Ще направя ето този пластмасов детайл. Той е доста сложен. Има една зона, която попада върху страничната тръба. След това има един елемент, който отива горе и е закачен към ето тази тръба, която позволява едно движение нагоре-надолу. Т.е. тези две дръжки могат да бъдат преместени нагоре-надолу. Съм наясно, че все още много от нещата не съм си ги изяснил, така че ще се опитам да направя сглобяването възможно най-семпло и евентуално, ако желаете, по подобен начин може да опростите нещата, защото тук виждате един механизъм. Освен това, че дръжките могат да се повдигат и да се спускат, т.е. ако има промяна, ако човек е малко по-нисък или по-висок, ще може да ги използва. От друга страна, ето този хикс позволява, освен това, че дава здравина на конструкцията, от друга страна позволява при определени условия това разстояние да се увеличава или да се намалява. Т.е. ако влезе един по-дребен човек, би могъл да си я сви. Освен това, че в някакво транспортно положение, т.е. при привозване на количката в кола, тя би могла да се свие. Аз няма да се опитвам да я правя по същия начин, тъй като осъзнавам, че не съм много наясно с ето тези механизми как работят, а и няма да имам време за да уточня какво се случва. Единствено ще направя хикса след малко, ще направя ето тези втулки, но преди да направя втулките ще направя тази тръба и пластмасови детайли ще ги изглобя. Съответно, виждате тук имам отвори, които предполагат, че имам някакво завиване на елементите, така че за по-пълноценно изпълнение на задачата ще е необходимо да направим тези неща. Но първо ще направя ето този елемент, след това ще направя ето тази пластмасова, ще нарека скоба, ще я закрепя тук долу върху двете страни и ще се опитам да направя тази тръба. В началото ще има малко разминаване, но тя, освен че се използва ето тук да се закрепи и да се върти около тази ос, в същото време ето тук в горната си част също има елемент, който позволява върху него пък да се разпъне ето този плат и съответно седалката, да играе ролята на седалка. Сега дали ще го направя аз с плат или по някакъв друг начин, ще преценя на малко по-късен етап. Аз обаче няма да направя количката си да се регулира, т.е. да мога да я разширявам и свивам, само ще използвам този хикс за здравина. Така че преминавам към правенето на детайлите. Ще се възползвам от това, че имам ето тук тази повърхност, ще се залепя за нея и ще отида ето тук и ще кажа, че искам да създам new part. Спомнете си, че new part, когато го стартирате, той изисква от вас да посочите равнина. Посочих същата равнина, която бях селектирал преди малко. И ще направя следното нещо. От вътрешната страна този елемент ще бъде с... т.е. той ще бъде плътен, ще влезе отвън и отвътре. Така че аз ще хвана първо тази повърхност и ще направя в Sketch, ще направя един офсет, съвсем малък, който да ми позволи с 0,1 мм да ми позволи да сглобя. След като съм готов с този офсет, ще направя следващия офсет. Спомням се, че тук дебелината, която зададох, сега обаче ще го проверя за всеки случай. Ето това разстояние. Дебелината на тръбата е 1 мм, така че бих могъл да хвана и този офсет и да му кажа, че отново искам да направя офсет, обаче навътре с 1,2 мм. Само защото ще обърна посоката. Оглеждам дали всичко е окей. Да. Фактически това ще бъде прорез, който ще ми позволи да вляза надолу. Ще имам нужда от още един прорез. Сега въпросът е следния. По принцип аз не мога да създавам едновременно три елемента. Т.е. мога да създам само един. Примерно сега ще трябва да си избира дали да направя първо външния
или да направя първо вътрешния. Ами може би по-добре е да направя първо външният и тогава ще го върна напред. Задам дебелина, да кажем 1 мм на пластмасата и ще създам елемент, който ще върви надолу и ще влезе в тази тръба. Тоест ще използвам фьючер, само че пропуснах да натисна ОК. Ще го направя това нещо. Връщам се в скетч, офсет, 1 мм навън. Окей, имам ги двата контура. Ще сляза надолу 10 мм, е напълно достатъчно. В обратна посока го правя. Така, сега ще направя и вътрешната част, но преди да я направя тази вътрешна част, ще трябва да създам една повърхност, която да играе ролята на... Тоест, елемента, който ще стъпи върху тази повърхност. След това ще отрежа вътре и ще направя това, което ми трябва навътре. Окей, залепвам се ето тук. Това вече е от детайла ми. Стартирам нова скица и конвертирам външния ръб. Директно го конвертирам, тъй като искам да направя едно повдигане в рамките на около 2 мм. Сега бих могъл при това повдигане да отрежа и вътрешната част, така че ще го направя това нещо. Само да погледна къде съм. Ето ми парта. След това ще изляза и ще го запиша. Ще променя скицата, като ще задам един скетч, който ще бъде от вътрешната страна. И ще играе ролята на елемента, който ще ми позволи да създам и материал, който да влезе навътре. Сега, докато селектирам, сега селектирах тук един ръб, който не ми е необходим, ще го махна. Ето, хванах една точка, този, че не искам да го селектирам. Искам ето този. Докато селектирам, си мисля какъв офсет ще направя. Дали малко по-голям, тъй като искам вътрешната ми част да бъде плътна. Така че ще направя съвсем малък офсет в рамките на 0,1. И ще го направя навътре. По този начин ще отрежа. Само че трябваше да бъде от другата страна. Ще се опитам сега да направя един трик, да видим дали ще ме пусне. Мисля, че не работи, но при някои размери, когато зададете минус... сработи. Използвах задаването на минус, което означава, че фактически му задавам ревърсив. Много често използвам този трик, когато имам някакви размери и трябва да преместя от другата страна, вместо да напиша... да изтрия уразмеряването и да напиша, примерно, ако е било 10 мм от лявата страна на уразмерителната линия, а трябва да отиде на 5 мм от дясната страна, директно пиша минус 5 и то отива другата страна. Ето тук се случи същото нещо. Имах 10, която беше навътре в тази посока, но след като написах минус 10, се получи ревърсив. Сега, имам го този елемент, ще трябва обаче тук горе. Сега трябва да създам дебелина, която ще отиде надолу и в последствие в тази дебелина аз ще трябва да изрежа този отвор, който имам в горната част. И затова все още не отивам в самия детайл, а стоя в тази зона. Сега тук може би малко повече трябва да направя тази зона, защото на по-късен етап ще ми трябва. Така че залепвам се отново тук. Все още съм в режим на редактиране на този детайл. Стартирам нова скица. И ще си хвана ето този скетч, който имах в този детайл. Само че сега тук опасността да конвертирам и двата ръба е голяма, но да кажем външния ще го изтрия. Той няма да ми трябва, така че заграждам и махам външния контур. Въпреки, че не, по-хубаво да го махна.
Така. И остана само тази тъга. Сега ще отида да погледна какъв ми беше горе отвора. И ще проверя дали ще ми стигне. Да се окаже, че няма да ми стигне. Това е 10 мм. А тук беше, мисля, че 35. Ще го погледнем след малко дали е толкова. Да, 38 е това разстояние между двете повърхности. Сега ще видим дали мога да направя същия правоъгълник тук. Ако не мога, ще трябва да поправя горе, защото тези два елемента не трябва да се препокриват. Ще използвам правоъгълник, ще използвам с средна точка. Ще ми бъде по-лесно да го размеря. Така, ще използвам помощна линия, която ще тръгне от ето тук, от тази точка, и съответно една точка в тази посока. Тази ще бъде, хайде да видим сега къде ни е хоризонталното, защото има опасност да не е. Да, това ще бъде хоризонтално. Така, ще оразмерим това, този елемент с 10 стойност. Получи се обаче някакво... ще се опитаме да го върнем. При 38 имам чувството, че ако падна в тръбата, ами започвам да намалявам, а може и да се наложи да се върна да оправя самата тръба. Така че хайде нека да намаля малко, ще отида на 32 мм. И за сега ще спра, тъй като имам нужда от увеличаване на тази тръба, която имах ето тук. Ще отворя този детайл и ще редактирам ето тази структура. Как ще я редактирам? Ще отида в скицата, която имам за контура. Ще го обърна към себе си. Ще се приближа. Сега тук имам едни радиуси. Тези 36 мм ще трябва да ги направя поне едни 46. Сега, тук има един проблем, който откривам, а това е свързано с ето това закръгление. И ще се опитам да променя самата структура в този скетч. Така. Сега ще кажа, че тези трябва да са равни, но ще трябва да ги уразмеря. Така. И сега ще се опитам да променя малко размерите. Ето така. Ще направя само едната част, а другата ще направя чрез огледално копие. Тези ще ги вървят заедно. Това е проблемът на недобре планираните контури. Ще премахна ето това разстояние. Ще оразмеря ето тук. Ще кажа, че искам да бъде 1 мм. Да, точно така. И ще оразмеря от тук. Вече виждате, че този размер от... Да, тук има някаква точка, но ще я премахна. За сега ще го направя 15. Ще премахна ето тази точка, защото тя ще ми попречи в един по-късен етап. Така. Ще оразмеря и ето този. Ще го направя 12, за да съм сигурен, че всичко е наред. Ще направя огледално копия на тези две линии спрямо ето тази. Ще почистя. Обърнете внимание, винаги обръщайте внимание по-точно на ето такива дефекти,
останали парченца, защото при затварянето на контура би могло да не се затвори както трябва. Промених тръбата минимално. Може би сега ще трябва да осигуря тук, само след една малка проверка. Това разстояние е 28. Ще се върна отново в тази скица. И ще увелича, казахме 32. Дължина на тръбата плюс още поне по двете страни, значи 35. 37 трябва да бъде тази част. Само че 37 е половината. Хайде 36. 18. Пак да проверя колко е между тези две линии. Казвам, че е 34. Да, добре. Сега, поправих тази тръба, но понеже много от нещата бяха конвертирани, сега ще видите, че връщайки се, понеже този детайл, който създавах, ще имам доста грешки и ще трябва да ги оправя стъпка по стъпка. Започвайки от този скетч, който е първия ми. Не, при него нямам проблеми, имам проблеми при втория, така че ще трябва да отида в него. Виждате, тук се е появила някаква дъга. Ще трябва да се върна, даже ще се върна в първата скица и ще я оправя. Това е станало дъга, ще променя дъгата, ще сложа линия, която ще бъде хоризонтална. Ще уразмеря. Случват се такива дефекти, когато се опитваме да направим. Може би по-добрия вариант е да се откажа от трябваше да така. Само този трябва да премахна. Ами за сега ще го оставя така. Имаше нужда тук от малко закръгление, но ще го поправя на по-късен етап, ако е необходимо. Така. Сега, понеже този, който конвертирахме вътре, ще трябва да го махна и ще заградя ето така. Така. Сега ще конвертирам този външния контур на обратна посока. Ще го направя на 1,2 мм.
И се връщаме към този, който започнахме да правим в ето тази скица. Като тук отново виждате, че този контур, който направих като офсет, понеже аз доста доста изтрих, смисъл доста промених структурата. По принцип това трябва да е видимо още в самото начало, когато проектираме. Защото след това, като разгледах какво имахме като... Сега ще го сложа в средата тук, middle point. И ето това също ще го направим middle point. Така. Това не се закачи както трябва. Така. Сега ще трябва да хвана ръбовите. Които ще направя офсет навътре. Така. И ще продължа да добавям елементи. Така, изключително пипкава работа. Сега ще трябва да направя огледално копие на тази, да отиде долу и след това ще направя на тази. И ето този елемент спрямо тази ос. Така, имам ги двата елемента. Сега ще проверя горе колко бях направил закръглението в. Тук имам едно малко, мисля, че 1,5 мм го бях направил, но все пак да проверя. Радиус единица. Добре, също правя и долу. В четвъртия ъгъл ще правя 1 мм. Така. И след като направих тези два контура, ще направя материал, който ще слезе надолу. Като ще използвам за целта Up to Surface и ще го подравня. Ето той пък ми казва, че имам някакви дефекти. Сега не ми се търсят тези дефекти, ще се опитам чрез посочване. Да, посочих. Ще му кажа Up to Surface. Ще го подравня с тази повърхност. Впоследствие ще се върна, за да удължа този елемент. Така, мога да приключа в момента. Имам този елемент. Сега тук се получи, може би, да, получи се този дефект. Но няма да го оправим. Трябваше не да конвертирам ръба на 0,1, а трябваше да, т.е. не да го правя офсета, директно да го конвертирам. В случая се получиха два детайла. Сега ще отида и ще видя какъв е проблема. Отварям си детайла. Той е някъде в пространството. Извиквам го при себе си. Не, няма грешки. Единственото нещо, което ще направя е да удължа ето този Boss Extrude. Ще го направя поне 30 мм. Съответно и вътрешният той ще стане. Имам канал, трябва да имам канал, който не, нямам канал. Не е добре. Добре, трябва да го оправя. Мислех, че ще мина с по-малко. Така, материал да сменя, да сложа гума черния цвят. Сега, този Boss Extrude.
ще го направя по-къс в рамките на 2 мм. Ще трябва да оправя тук, където имам 0,1, ще му дам офсет пак минус, ще използвам. Така. Но не можа да стане като хората. Ще конвертирам външния ръб. Този ще го искам само да огледам нещо. Да, тук имам този ръб, който търсех, само че това, което направих тук отвън, пак ще ми изиграе лоша шега. Започна с отново, както се казва, докато не се получи както трябва. Така, вече този елемент ще го сваля надолу. Тук се получи ето този размер, само да го проверя дали е 2 мм. Добре, значи тук ще трябва нещо да оправя. Да, това трябваше да бъде повече. 0,2, значи с плюс 1 мм ще добавя. Така. И ето тук имам този елемент, фактически пластмасовия детал. Може да се нанижи на
долната тръба. Сега трябваше да му дам ново име, т.е. да го запиша. По принцип не е проблем да го оставим и в асемблито, но отново ще повторя недостатъците. Ако трябва да му направите чертеж, ще се наложи. Да, сега ще направя Plastic Part 4. Така, записахме го под име в същата папка, в която се намира асемблито. Ще го изкопираме. Ще ми бъде необходим заради другия детайл. Можем да направим сглобяването последния начин. Ще използвам ето тази повърхност, която е тук долу. И ще отида ето тук. Ще кажа, че искам тя да съвпадне с ето този елемент. След това ще кажа, че искам този и ето този вътрешния да застанат на 0,1. И по същия начин казвам, че този и ето този също искам да застанат на 0,1. Толкова хлабина определих де-факто, когато започнах да проектирам детайла. Сега ще създам една тръба 35 на 10 с закръгление 1 мм тук и с дебелина също 1 мм. Ще сглобя и дръжката. Сега тя с дръжката я сглобих, само я поставих, не е сглобена. Така че височината, която ще определим, ще бъде визуална, някъде в тази зона. Можем да кажем, че ето, тази посока за около може би 400 мм, не 220. Аз ще го направя 300 мм тръбата. Един нов детайл стартирам. Правя си в фронт плейна, се прави на вертикална линия. С дължина около 300 мм. Ако е необходимо на по-късен етап, ще я променяме. Приключвам и стартирам в Weld Mounts Structural Members. Избирам си Pipe. Отварям Pipe, за да избера Rectangle Tube с размер, примерно, тук имам доста голем, 50 на 30 на 2,6. Не е проблем, ще го използвам, само ще му намаля размерите. Така, получих тръбата, приключвам и отивам в ето тук, където имам Rectangle Tube. Казвам, редактирай ми самата тръба. Тя трябва да стане ето тук, външния размер 35 мм. Това е хубаво да стане 1 мм. Тук ще имаме един тънък момент, че ще трябва да задам едно цяло 0,2. Така, и този размер ще бъде 10 мм. Задавах 1,2. Защото ако задам 1 мм, при дебелина на стената 1 мм, ще да ми се изгуби вътрешното закръгление. Не, че това е някакъв проблем. По принцип бих могъл да задам и дебелината примерно 0,8, а този радиус да бъде единица и вече нещата ще бъдат окей. Дали можем да правим с толкова тънка тръба? По принцип да. Ще задам материала. Plain Carbon Steel. Имаме тръбата, записваме като тюб. Да, ще й давам 35 по 10 по 0,8. Като по този начин указвам каква е тръбата и ще задам едно L равно на 300 мм. В името на детайла описвам неговите характеристики. Ще скрия ето този скетч, ще го направя невидим, ще запиша, ще се върна в асемблито и ще сглобя
тази тръба към пластмасовия детайл. Имаме тръбата, вмъкваме. Ще ми трябва и още едно копие на тръбата, така че държейки контрол и хващайки тръбата, си направих копие. Следващото нещо, което ще направя, е да вглубя тръбата първо към дръжката. С съвпадение. Сега ще отида ето тук вътре. И помнете, всяко едно място, където имаше възможност за поставяне на някакъв ограничител, нещо, което ще ни позволи да сглобим, отворче, завиване на видео или болче. Ако свикнете да го правите, ако бъдете максимално прецизни в това отношение, на по-късен етап, когато ви се налага да правите подобни неща, да ги сглобявате и така нататък. Сега първото нещо, което ще направя, е да направя тази дръжка и долния край да бъдат на някакво разстояние. Т.е. тази тръба да влезе. Разстоянието, което ще задам, да кажем, са някакви си 100 мм. После ще преценя дали е необходимо да удължавам тръбата, след като я поставя. Тази стена ще я сглобя с ето това. Тук ще имаме нужда от някакъв механизъм за притискане, но не за постоянно заключване. Така че ще трябва да се направи някаква врътка. И виждаме тук един проблем, който възникна. Забравих, че тръбата не е 35, а трябва да е 32. Сега ще трябва да я поправя. Освен, че трябва да я поправя, забравих, че промених размерите. 32 мм. Може би малко дължината да чрез ето тази линия да удължа. И без това ще сменим името, така че по-хубаво да кажа 350. Така. И направо казвам Save As. Понеже тръбата е в асемблито ми, там няма да има никакъв проблем с смената на детайл, още в момента, в който запишем новата тръба. Тя ще се смени със своето име, а другата тръба, която имах, на която бях само, която беше предходната, ще ми позволи да... тя ще остане. Тук е, ето по името, Tube 32 по 10 по 0,8 350 мм. Сега ще трябва да оправя и в дръжката това, което пробих като отвор. Дори там съм го пробил 38 мм. Не съм избрал скицата да редактирам. Редактирам 38. Ето тук, аз ще го направя 32. Окей. Okay. Сега ще имам нужда от да създам още една дръжка. Така, ето сглоби се добре тук. Имам тръбата. Сега, за да мога да ги накарам да вървят заедно. 350 виждате, че ми е тръбата, която е 150 ми е вътре. После ще я променя. Какво ще направя? Първо ще скрия дръжката. Скрих я и директно казвам, че тази тръба с тази си страна се сглобя към ето тази повърхност. След това имам едно сглобяване на тази повърхност с ето тази. И ще окажа, че в горния си край тази тръба и ето тази тръба ще бъдат заедно. По този начин остава да регулирам само една от тръбите. И сега ще покажа дръжката. Ще я изкопирам. Натискам Ctrl. Не ме пуска. Така, еми, ще
използваме друго, пластик. Отивам тук, Ctrl-C, кликваме върху екрана, Ctrl-V. А, ето вече имам дръжката. Отново сглобявам тази повърхност. Към ето тази. След това сглобявам тази повърхност към ето тази. И ето тази с ето тази. Така. Сега, нещата взеха да придобиват правилното си значение. Сега ще отида тук в фрейм 1 и ще покажа онази скица 5, която съм скрил. Само да видим каква е височината моята. Виждате, че почти съм оцелил. Може би трябват едни 20 на 30 мм ми са необходими да сляза надолу, за да направя нещата. Плюс това виждате, че на картинката ето тук имам още пластмасова част. Може би на по-късен етап ще се наложи да си дорисувам разни неща. Но важното е, че с около едни 40 мм, ако сваля тръбата, сега ще я скрия тази картинка. И тази тръба, нейния, ето тук имах един мейт, който е на разстояние. Ще й кажа да слезе с още едни плюс 40 мм. И по този начин ще изглежда така, както е на картинката. Сега, остава за следващото упражнение в сряда. В него ще направя вече, ето тук за тези два отвора ще направя оня пластмасовия детайл и хикса, но за днеска това е достатъчно.